hicieron la música. Este es el Амин. Нека Божията благодат
да бъде върху тебе. Ти си благословението, да преуспяваш във всичко. И Божието благословение да бъде върху тебе. И Амин. Да бъдете благословени, да принасяте много плод за прослава на Господа. Знаете ли, нещо в духа се случва и това е благословение. Докато се молих за тях, Бог ми говори да кажа, че вие ще слушате много на Господа. Амин. Значи служението не се заключава само в това да проповядваме, но Бог ще ви даде изобилие да му служите. Следващия път, брат, не иска да си прави сватба. С кой? Жена ти тук ли? Ще идва, ще идва. Ти ме оплаши. Ще идва, ще идва. Аз знам, че тя не е тук и се оплаши. Шегнуваме се. Добре, нека да поздравим младоженците. Готината пица от село Смирненски, област. Това беше областта Монтана и община Велико Търново. Ама мене трябва ми! С мен на пицата. Става съм я правил.